Здравейте, приятели! Това е кариерата с Nottingham Forest. Тренировчици. Айде една тренировчица да ви пуснем. Доближаваме до мача на Мидълсбро. Пак ще почнем сигурно от симулирането, батко. Ама те са силни. Не знам. Не е лесно. Нищо лесно не е тесно. Нямаме ли вече информация, бате? Това струва 12 милиона. Кой ми дадохте да купим, бе, бате? Бърз е, верно е, ама... Колко пари имам аз? Чай да видим колко пари имам аз. С какво да го купим? Аз имам 24 милиона, бате. Принципно имам пари за то. А чай да видим другите, на кой какви пари са дали, да помислиме малко. Груев струва 650 хиляди. Добър ли е, не знам. Йостигард, предполагам така се казва. Млад играч, който може да стане много добър. Армстронг, 10 милиона и 500 хиляди. Ехе! Бате, некои от вас ми го предложи от Барса, тоя защитник. Араухо, не мога го купим. 20 и кусор милиона. Джао, на 21 години от Лил, много бърз, 8-3 ми писахте, че пейса му не е много скъп, бацко, дай да го договориме. Тяго Джао, нали така? Чакай да видим. Кво да пропуснем, да не се договаряме. Бате... Тръпката ми е да говорим. Как да ви дам 15 и 700 хиляди за клауза, бе, батко? Ева да говорим, бе. Yes, плати и пропусни. Нема да пропускам. Ева да си говорим, батко, да ти плащам парички, да си одиш и да бе да си играе, да си купим аз играч. Айде, защото ми трябва. Хай. Значи. Вие сигурно ще се разделите с него за 10-11 милиона. За 7-500 знам, че няма се разделите с него. Но аз ще ви атакувам с 9, чай че 90 не имам, 9 и 500 ще ви атакувам, момче. С 9 милиона и 500 хиляди ви атакувам. Да, виме какво ще кажете. Разбрахме се, да не се преебах, че давах толкова, батко, като пише скаута, че струва 7 и 500. Ама викам, тия са, щом клаузата му е двойно по-голема, ще искат повече пари. Дано не съм се преебал с няколко милиона. Съжалявам, ако съм се преебал. Пишете в коментарите дали съм се преебал. Купихме Тиаго Джао, португалец на 21 години. Бърз бил, така ми казахте. Вие сте моите скаути. Ако сте прави, прави. Чай да видим са Мартин Минчев, момчета. Мартин Минчев е много важен за нас. Млад играч, който е много важен за нас. За Мартин Минчев... Ми дай тогава, щом скаута е казал 2700, да предложиме 2700. Не мога да ви дам Алекс Майта, момче, и толкова пари. Няма как да си дам Алекс Майта, разбираш. Ще ти дам повече пари, но... Ау, дадох, да, мале, дадох Алекс Майта. Леле боже. Кво наприх, бе, батко, ме, дадох Алекс Майта за Мартин Минчев. Еби му мамата, бате. Подписах договора. И не го прочетах, да се ебал коня, защо бързам, бе, защо бързам, бе, момчета. Ца, кой да купа на Алекс Майтън на местото, бе, той беше отличен, бе, момчета. Той беше страхотен, вие разбирате ли, че той беше невероятен, той беше уникален. Аз си го продавах за Мартин Минчев, момчета. Нема лошо да взема Мартин Минчев, българин, обаче Алекс Майтън беше страхотен. Това беше ебати глупостта. Дали някой треньор е прил такава глупост да се подпише на някой документ, бати, и да не го прочете? Моли така, бе, бате, аз съм ебати простия човек. Леле боже, къв съм прост. Ими... Толкова Камбише е важен за мене, братле, защото... Не имам лево криво. Алекс Майтън го продах. Ма аз тука бъркам това копчетата, не е като преди миналата FIFA, бе. Променили са нещо, са направили тука, съгласяваш се едни копчета да даваш, други... 17 милиони и 3, ми той ще е звездата в отбора. Айде 16. Ще го дадете ли за 16? Добре, дайте ми го. Привличаме Камби. Много ми е тъжно за Алекс Майтън, млад играч, много исках да го развия. Ще се пробваме да го откупим, обещавам ви. Ще се пробваме да го откупиме. Мартин Минчев, Тиаго Джао и Токо Екамби. Имаме защитник, имаме крило, имаме нападател.
оставам нещата да ми пишете кой в коментарите млад играч ляво крило може да замени Алекс Майтън. Очаквам от вас в коментарите. До тогава няма да привличам никой, ние не имаме много пари, да ви кажа честно. Ако си мислите, че имаме много пари, сега не имаме играчи от слабени отбора. Мат срещу Мидълсбро. Почваме на Сим. 1-0 за Мидълсбро. 1-0 за Мидълсбро, аз влизам. Ей, сега влизам. Влизам, защото отбора ми е отслабен и ще бере много ядове. Няма да стане без мене. Наприхме трансферите, още не са ни дошли другите, така че трябва да си помагам на отбора. Не мога да гледам отстрани и да чакам. Ще има такива мачове, в които ще гледаме, но тоя няма да е от тях. Абе, батко, сега се сещам, че ние не сме договорили личните условия на футболистите, бе, хора. Ние не сме договорили личните условия на футболистите, ето го там. Ето го Алекс Майтън, бе, хора. Еми, значи това с Мартин Минчев ще го откажеме. Боже господи, аз колко съм прост. Сигурно през цялото време си викате, той бати глупака. Ама, така е, приятели, аз не цъкам кариера. Иначе хубав матч направихме, да, ние не сме направили личните условия, Алекс Майтън е тука. Ими, в такъв случай не знам дали ще вземем Мартин Минчев. Ще предложиме пари, ще предложиме анулиране на сделката. Не мога да продам Алекс Майтън дори и за Мартин Минчев, удар! Папка, я изпуснах. Тъкно щех да ви кажем, че аз мога да играя. Права глупости по трансферите, некои ми е звалил. Моля ли да не договорим личните условия на играчите, бе, аз съм ебати кухара, бе. И аз никой не съм привлекал. Демек Токо е камби, не знам дали ми е нужен. Направо ви го пускам този епизод, те след този матч, да ми кажете какво правим и кой привличаме и как правим нещата. Да помагате, приятели. Да помагате какво правим с Мартин Минчев и Алекс Майтън. Как да направя така, че да откажа този трансфер, да си ми остане Алекс Майтън. Пък... Чакайте една секунда. Да откажа Алекс Майтън да бъде продаден, обаче па да не отказвам Мартин Минчев, да мога си го купа. Това вие трябва да ми го кажете в коментарите, защото без вас няма да мога да го направим. И другия път, сами си играя в момента много, ама ще изчакам малко да ме светнете със съвети. Защото иначе ще остана без Алекс Майтън. Възможно за нашите! Прайн Мудари, батко, много неточни. Но ще се върна в матча. Ще се върна в матча, защото мога да се върна в матча. Много ми стана кофти, че съм продал Алекс Майтън. Въобще забравих, че има лични условия и така нататък. Ето го Алекс Майтън. Тук обаче не успя. Мартин Минчев си ме кефи, обаче... Не искам да се разделям с младите си футболисти. Много е готино да изградиш млад състезател. Тук имаше засада. Защо не е свирена тази засада? Това се питам, господин съд. 1-0 свършва първото полувреме. Нещата за мен са сложни, но не и невъзможни. Абе, това е за купата, бе. Аз даже не знам, че не е за първенството. Аз, приятели, не съм играл в FIFA, между другото, поне 2-3 седмици и съм адски неориентиран. Продължаваме така. Адски неориентиран. Ще ми простите. Вие ме знаете отдавна. Знаете, че имам такива дни, къде съм неориентиран, но пък звуча жизнен, което за мен не е много типично. Аз затова идвам да пускам. И ако ме видите, вчера, оня ден, тук бех заспал от секаре. Щом не снимам, значи съм умрел. Ако снимам, значи съм... Батко, много добре и трябва да направим нещата. Трябва нашия отбор да бие. Карвалио е това! Карвалио! Айде, Карвалио! Гол! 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 49-та минута! Карвалио бележи 1-1. Изравняваме на Мидълсбро. Хайде, момчета! Страхотен гол! Карвалио е класа! Казвал съм ви го неведнъж. Изключителен гол. Нека извършиме смяна. Грабан, важно е да остане до края, но вече е изморен. Затова ще пуснем Джонсън. Карвалю
Ще му дадем още малко време, сега след гол не мога го смениш веднага, нищо че е изморен. Не върви да го смениш след гол. Но около 65-70 минута ще го смениме. Може би ще вкараме Тейлор. Филип Цингер Наги към момента се губи, един от много класните играчи в нашия отбор, на който аз разчитам изключително много. Но действията се развиват повече през другото крило. Ето това е страхотно покриване в защита, за това говориме, такава игра трябва да има по-често от нашата страна. Тук нямаше ли нарушение, бе, приятел? Тук го Филип Цингер Нагел, чакам все още да ми кажете как да се обръщаме нагалено към него. А за това не играе явно по крилото, защото не мога му кажем името. Не, аз мога му го кажа хиляди пъти, обаче се обърква. И много добре изведен Алекс Майтън! Удар на Алекс Майтън! Пропуск! Спасяване на вратаря! Удар сега! Спасяване отново на вратаря! Определено имаме много положения. Оу! Каква игра на Алекс Майтън! Колко е борбен той! Сам срещу вратаря ще направи прехвърляне, но млад е и недостатъчно опитен. Тук може би трябваше повече сила, но нямаше нужната сила. Загубих сякаш присъствие на духа, но положението беше отлично. Алекс Майтън остава в нашия отбор. Трябва да кажете какво да направим с Мартин Минчев, как да направим сделката сега. Няма ли да ни се обидат, ако не договаряме условия? А, каква грешка в защита? Паса беше много лош. Сега трябва себе раздаване до края, за да поправим тази грешка. Добре, получи се. 79-та минута. Опасността обаче не е преминала. Възможно сега гредата ни спасява в 85-та минута на срещата. Възможно за Охеда, удар и 2-1 в 92-та минута. Айде бе, момчета! За това говорим, тоя отбор има потенциал, бе. Тоя отбор може да ви играе, бе. Ето това е. Ето това е големия дух, силният дух до края. Себераздаването до края. Ето до това води. Ето до това води. 2-1 в 91-та и 2-та минута вече на срещата. Обградихме ги и ето го удара на Брайан Охеда. Беше в полезрението на вратара, но той не можа да реагира. И ще победиме за купата. Втора поредна победа за нашия отбор. А все още не сме направили трансферите. Страхотни мачове. За тези мачове заслужавам патко поне 500 лайка и 600 коментара. Дано да ги направите. Сега, че съм неориентиран и привличам играчи и не знам какво привличам. Това си едно на ръка. Аз съм си неориентиран отдавна. Винаги съм бил смотаняк. 11-5 удара. Патко, разбили сме ги. Разбили сме ги. Какво да ви кажа повече? Ей, трябваше да видим статистиката малко по-обстойно, но вие ще ги простите. Много съм щастлив. I'm very happy. I'm very happy. Обаче не искам да изпускам Алекс Майтън, разбирате ли? Толкова е камби, не знам дали да го вземем като имам Алекс Майтън. Е, той играт ще го вземем. Тяго Джао, казахте, че е бърз и добър. Видях го и аз го погледнах. Не, го привличам. Бата, обичам да имам договори дълги. 4-5 години минимум. А, не, мате. Каква кауза, бе? Какво е бонус да му дам? Неговата заплата е 16 000. И аз трябва да му дам поне 20. Ми 100 000 му давам да си купи една S-клас. Доволен ли е? 185 000 иска и 20 000 пести. Абе, то ще се пазари ли? Ими ще го вземем сега, трябва ми централен защит. Малко е грозен между другото. Малко е грозен, а какво да правиш? Аз не съм много хубав, сигурно. Грозен е, ама ще играе. Колко е грозен, дано да е толкова и добър. Груев дали да го вземем, не знам. На кой друг предложихме ние?
Мартин Минчев ни чака, Токо е Камби ни чака. Не знам какво да правим. Пишете в коментарите. Това оставам на вас. Не знам как да откажем и с Мартин Минчев. Искаме Алекс Майтън да остане. Чакам ви да кажете какво да направим и кой от тези играчи долу да привлечем. Дали са ни нужни. По принцип ни трябва опитен нападател. Мартин Минчев е много млад, 20 годишен. Искам да привлечем някой българин. Не знам кой да бъде този българин. Той ще се развие вероятно, но той не може да ни донесе. Така желаната промоция във Висшата лига, разбирате ли? Нас ни трябва опит. Нас ни трябва много опит в нападение. 24 годишен е Армстронг, но пък е с опит в Висшата лига, така че той е един от опитните играчи. Можем да... Имаме ги тези пари. Пишете, хайде, това от мене за сега. Чао!